Сега ще разкажа също накратко за моята среща с баба Ванга. Между прочим, аз и казвам баба Ванга, защото всички така и казват баба Ванга. А ние с баба Ванга сме връстници, ние сме родени в една и съща година. Баба Ванга беше настанена на стола, седна на стола. Аз също седнах на стола, един срещу друг. Обаче тя изпадна в транс и почна да говори. През цялото това време аз се наблюдавах и си мислех, каква нещастна жена. Слепа и нещастен случай. Но тя започна. Как си останал, Тодоре, жив? Викам, защо ми задавате този въпрос, баба Ванга? Викам, верно, че много хора беха избити, умряха, но большинството хората живеят, милиони хора живеят, викам, в България. И аз съм един от тия милиони хора, който съм жив. Не, ти ми кажи за как остана жив, бе, как остана жив? И баба Ванга започна с подробности да ми разказва как бехме обкръжени. И как аз направих опит да се самоубия и ми засече пистолета и така нататък. Но позволете ми да разкажа за този случай така, както баба Ванга го разказа пред мене. Разбира се, малко по-подробно. Ето, този случай баба Ванга го разказа. И това, което каза Ванга, ме изненада. Аз си помислих, разбрах, че случая с Ванга е особен случай. И решихме на баба Ванга да се даде възможност, който верва да отива при баба Ванга, който не верва да не отива.